Когато превърнеш продуктивността в своя религия, неминуемо на някакъв момент ти ще се окажеш жертвоприношението, както в много езически религии. Преди вече доста години, за да покажеш, че си добър човек, трябваше да ходиш на църква. Днес трябва да си зет. Напоследък, когато се питаме едни други как сме, все по-рядко се чува. Спокоен съм, почивам си, живота е хубав. Все по-често се чува, много съм зает. Не ми остава никакво време. Имам страшно много работа. И странното е, че го казваме с гордост. Все едно носим медал. Все едно показваме морално превъзходство. Все едно заетостта е свидетелство за това, че живота не има стойност. И точно тук започва проблема, защото продуктивността отдавна не е просто инструмент. Тя се е превърнала в религия. С тая разлика, че вместо църква имаме корпорация. Вместо олтар имаме бюро, вместо молитви и служби имаме митинги, отчети и имейли. Вместо спасението на душата ни обещават следващото повишение, следващата заплата, следващата титла, следващото ниво. В тази нова религия парите и кариерната ни стълбица са доказателство за нашата отдаденост към вярата. Колкото повече жертваш, толкова по-добър вярващ си. Колкото повече работиш, толкова по-ценен си. Колкото по-малко спиш и почиваш, толкова по-достоен изглеждаш. И забележи нещо интересно. Едно време хората носеха религиозни символи около вратовете си. Сега носим умората, прегарянето, постоянната заетост. Това са нашите нови религиозни символи и новото кръстче около врата. И го показваме на всички. Разказваме на всички колко сме изморени, колко малко време имаме и колко много задачи имаме да вършим. И естествено, тук търсим признание за това. И изпитваме вина, когато не сме оптимално продуктивни и си почиваме. Сякаш страданието, като в другите религии, е доказателство за нашата стойност. Ще кажа нещо неприятно. Факта, че си постоянно зает, не означава автоматично, че правиш нещо смислено. Факта, че си на пълен капацитет, не значи, че живееш пълноценно. Факта, че графикът ти е пълен, не означава, че животът ти е пълен. Понякога е точно обратното. Толкова сме заети с изграждането на живота си, че забравяме да го живеем. Толкова сме фокусирани върху следващата цел или серия от цели, че никога не си казваме добре е, достатъчно е, чудесно е. И това е така, защото всяка религия крие своето обещание, че ако бъдеш достатъчно отдаден, накрая ще постигнеш блаженство и покой. И продуктивността ти обещава същото нещо. Само след още малко работа, след още един проект, след още едно повишение, само още малко усилие. И тогава вече ще си щастлив и блажен. Проблема е, че това тогава постоянно се отдалечава и никога не достигаш до него. И сега, разбира се, представям си, може би какво някои от вас си казват. Добре, човек, и какво? Захвърлям всичко и започвам да си почивам. И така ли е? И не, в никакъв случай не казвам това. В практиката ми се случва така, че да се срещна с някой, който няма реални проблеми. Или да чета онлайн за хора, които нямат някакви актуални житейски проблеми. И разбира се, това, което се случва, е, че те започват да си ги създават и да ги измислят. Не знам кой точно цитирам, понеже съм го чул това преди много време. Не търси живот, лишен от проблеми. Избери си проблем, който да си заслужава. Научи се да спираш и да поглеждаш от време на време назад. Ако имаш работни метрики, ако просто си поддържаш журнал, спри и погледни колко много си постигнал за последните 6 месеца, за последната една година и си дай някакво признание за това. Ако това ти е трудно, помоли някакви твои приятели, някакви твои близки. Обещавам, че другите е по-лесно да те оценят, отколкото сам ти. Това е друга тема, която си заслужава отделно видео, но до тогава продуктивността е работата. Въпросът не е дали трябва да работиш. Естествено, че трябва да работиш. В идеален вариант да работиш нещо, което ти доставя наслада и някакво удовлетворение.
някакво свързване. Да чувстваш, че даваш нещо и все пак получаваш нещо стойностно в замяна. Въпросът не е дали трябва да се работи или не. Въпросът е дали работата служи на живота ти или животът ти служи на работата. Защото когато превърнеш продуктивността в своя религия, неминуемо на някакъв момент ти ще се окажеш жертвоприношението, както в много езически религии. Аз пак съм Явор и ще се видим в следващото видео.